На първия завой още. Да. Видя ли това? Така хвърчат бидони и всичко. Ооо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 . Дами и господа, здравейте и добре дошли в поредният епизод на Need for Speed 2015. Днешният епизод ще е малко по-специален, защото с мен днес е... Скамазният Файер. Yeah. Да, той е човекът, който когато не прави дизайн и играе Need for Speed. И да. Си има за Petrolhead, нали? Да бе, да. Не бе, аз съм Блок Кеме, въртле. Блок Кеме! Да, това каза достатъчно. Да, днес ще направим нещо специално, защото имаме бюджет от 100 000 и с тези 100 000 трябва да си изберем кола. Естествено, с парите, които ни остават, трябва да направим всички нужни подобрения. Като след това ще се състезаваме в някои дисциплини, които ще ви представим малко по-нататък. Нека си изберем коли, ти предлагам аз. Предлагаш ми хубаво. Добре, аз трябвам да се рубичкам тук да видя какво имаме. Имаме Volvac 420... Само не 420... 243... Мафака. Да, Blizzard. Оу, аз мисля, че... си избрах кола... 2J Power, бако. Ти си пизилат, Volvo 242. Това ли си избра? Не, дигна с то с него. Да. Прав си. Там ще си почти на границата. Между другото, BMW 3E92. Знам, че е супер OP кола. Като цяло има доста интересни избори, но не, тук вече стават скъпи. Добре. Аз... мисля, че си избрах кола. Да. Да, да, да. Няма да ти кажа. Когато се видим навън, тогава ще видиш с каква коля съм. Но вече я закупих. По 20 000. По 20. Което ме остава с така доста интересен бюджет. Доста стабилен бюджет. От 81 000. Да, аз започвам да апгрейдвам моята. И между другото, важно е да отбележим, че визуалните подобрения не влизат в бюджета. Затова, нека си изваря един калкулатор и да почнем да смятам. Защото ще започнем да забравям и ще стане много лошо. По принцип, първо почвам с перформанте апгрейдите. Между другото, тук съм забелязал 222 коня ми е колата. Нещо, което изобщо, ама изобщо не е вярно. Колата ми по принцип трябва да е над 300 коня с този двигател. Но, какво да направя за тези пари? Слагам една интеркулеровица, тя е сравнително ефтина. Аз първо ще си направя сравнително ефтините апгрейди. Ми то и аз така правя. Добре. Маньол трансмисион, да го апгрейдваме ли? Най-вероятно ще го апгрейдна. А между другото носовицата е важна. Окей, слагам си това нитро. Ще сложа и хубаво качване, което мога да регулирам. Диференциал, окей, не мисля, че ще ми трябва чак такъв диференциал. Гумите. Като цяло вече започвам да съмнявам човека в колата си. Дали избрах правилното нещо, което ще е добро за и трите дисциплини. Надявам се. Ще... О, шет, похарчих много за спирачките. Ръчната. Окей. Направих що горе апгрейдите, които са ми нужни, сега всичко отгоре е бонус. А не всъщност. Много си бърз, аз тук си човек, какво си купувам. Да, срам това. Тежка работа е, бате, 5 коня са си 5 коня. В принцип. 5 коня са си 5 коня, да. 5 коня са си 5 коня, е 2 бона отгоре. Тогава не, това не са 5 коня, това са 2 бона отгоре. Бара 5-5. Около каква мощност се въртиш? Еми... са 350. 350? Аз да ти кажа, Леко, как се въртя. Вече съм на 600. Колко? На 600. Оф, мамка. Моето чудовище ще те разгуби за... на драг състезанието. Просто не знае за другите евенти, но тук просто ще... едеш много бой.
Ими, нещо такова ми се струва, да. Добре, пославам се това турбо. B-Style! А, друго, кое му апгрейдна? О, ако е апгрейдна блоковицата, бюджета ми... Не, аз съм овърбъджет, ако апгрейдна блоковицата. UAL-овицата е яка. Запускателна система, дап. Оф, арара, нема да я жалим тази кола толкова. И ще се апгрейда трансмисията, най-важно. Вече съм на 700 коня. Какви 700, а ти от 200 скочи на 700, мрътва. Да, да, да. По това може би ще познаеш с коя кола съм. И аз като цяло до тук съм готов с подобренията. Всъщност. Знам аз с коя си, какво си правиш? Да, може би се досети. Май ти издарох твърде много. Така е. Оу, шит, човек. Баца, заслужава ли си да изложа елит нитро? Валове и една блоковица май. Оу, шит, аз забрах на колко пари трябва да спра. Ти... Май съм малко върбачет, не знам. Ами, да, така става. Добре, спирам до тук. Коне ще си добавя така още една штоинговица, с която съм близо 900 коня. Но мисля, че съм точно на границата. Да. Днес, че мога да те бия вече преспокойно на драг състезанието. Така че мисля, нека да продължа с визуалните подобрения. Да, направих съществени промени по нашата супра и както виждате, това е тя. Смятам, че изглежда фантастично, особено с тази предна броня и също така промених съвсем леко джантите, добавих ето това невероятно синьо, също така добавих и ето тези спирачни апарати в синьо. Смятам, че колата изглежда фантастично и с това мисля, че покрихме всички визуални подобрения, което значи само едно. Трябва да се прехвърлям на хендлинг настройките. Да, какво искаме от тази супра? Естествено, тук ще се поиграем малко с Master Slider-а, но той честно казвам да е полезен в някои ситуации. Но с това примерно добавяме самото нещо, примерно до ето тук. И след това ще си поиграем с някои настройки. Като например, ставяме всички асисти включени, също така ще... Чува се дали да заключа една идея повече диференциала. Да, нека го заключим примерно ето толкова прех, че... Не, знаете ли какво? Нека го оставим както е, тъй като... Направих глупа грешка, не взех най-хубавия диференциал и в момента ще страдам именно заради това. Защото sweet spot-а на диференциал е точно по средата. А това технически не може да се постигне с този диференциал. Както и да е, продължаваме към следващата опция, която е spring stiffness. Да, искам да си направя пружините, една идея по-твърди примерно до ето тук. Също ще направим с sway bar-овете. И с това мисля, че нашата кола е почти готова. Естествено да добавим малко нитровица. С блокен съм готов, бъд. Блокен? Готов ли си блокен? Добре, блокен е готов, това значи само едно. Излизаме навън и ще премерим сили. Бром, бром, мами, мамамска! Това ще бъде интересно между другото. Две JDM легенди. Та, между другото, някой да не ме нацепиш. Блокен. Добре, аз ти предлагам да отидем ето тук в тунел на невероятните звуци и да чуем как звучат нашите коли. Оп, ти вече се отправя натам. Окей, okay, това беше моята супра, сега е време да чуем твоя ротор, или по-скоро твоите ротори. Това е мазна, Добре, давай, пускай си двигателя и да чуем твоята колица.
Та, чухте нашите коли, а сега е време да пристъпим към следващата част, именно състезанията. Та първото състезание, което смятаме да направим е едно Drag Adventure. Окей, вече сме пред спита на улицата и е време да видим кой, кого, как, защо. Аз честно казвам, но мисля, че тук вече се знае кой ще победи. Да, тук бях се сменял геровете, т.е. да, никакъв да. Шанс. Така. Нека направим едно хубаво бърнаутче. Оп, перфект бърнаут. О, и аз съм така. Та просто аз съм с над 800 коня човек. А ти с колко? 620. О, успех. И забравих да сме. Найс. Аз мисля, че да. тежко те издухах. Но не се знае как и дали ще мога да завия. Окей, мога да завивам що горе. Обаче това ще е трудно. Човек, аз те оставих назад в историята. Верно. Да. Аз тук просто с 250 коня. Найс. 250 коня разлика. Да. Та, поставих време от 3,55 секунди, което честно казвам не е никак зле. Окей, аз мисля, че буквално те размазах на драг състезанието. Просто някак да сравним Супрата с RX-17-та. Колкото и добра платформа да е RX-17-та, Супрата си е колата за мощност. Предлагам ти сега да пристъпим към следващото състезание, което ще е дрифт състезанието. Там може би крайният резултат ще е малко по-различен. Окей, дами и господа, в момента се намираме пред Moonlight and Mountains. Един тол евент, на който ние сега ще се състезаваме. Та, нека видим за какво става въпрос. Кой кого, коя кола, какво. Какво ще я направи? О, виж какъв завой, леле. Видя ли го този завой в началото? Да. Човек, тук ще става много яко. Добре, ние имаме и конкуренти, така че опоненти. Точно конкуренти имаме. Добре, на то първия завой изкарах 4000 точки, не знам с тебе. О, аз мисля, ами аз изкарах 10 000. What? На първия завой още? Да. Видя ли това супер, леле? Аз тия мисля ги, или ги изпреваря, или да ги изчакам, ат. Да, тук хвърчат бидон и всичко. Оооо. Мате, как ме заби, как ме найс. Ректифаймех ли те? Да, ректифайнаме. Добре, аз вече съм на 25 000 точки. Супер, аз съм си стоя още на 10, защото... Да, 37 000 точки. Човек, извинявай, много тежки те забих направо стената. Тък като ме видиш предницата ти става ясно. Е, аз станах вече с 30 000. Дрифт тур съм. Бей, приятели. Били 16 000 точки. Не, нещастник. Пате, то ми... Ректофайналитата. Окей, вече съм на 50 000 точки и ужулих всички стени на този дрифт евент. Айде! И аз съм почти на 50. Оп! Добре. Ооо, това беше много скамазен дрифт, човек. Просто колата ми няма достатъчно... Не бих казал това мощност. Това не ще минах. Ами лекота. Да, вече съм 78. О, чай, о, майко ми, какво стана тук що? Е, бата то как ме мина. Аз вече съм на 88. Леле! Засиля малко. Те засиля. Ти ми ударе баси болснята, честно. Не. Бата, това го беше в истинския живот, ще тяга да... Човек. Добре, скарах скам аз. Това пушче как го посрещна. О, ето го завоя от началото. О. Успях да си взема точките. О, 130к. Айде. Аз мисля, е, че... Това как го залепих направо наистина. Добре, нямам достатъчно скорост за този завой. И финиширам, не знам, 140... Да, 140 хиляди. Мисля, че и тук те размазах. Тук ще си искам реванша, бат. Добре, между другото, дай да направим още една дрифтовица. Риб капаци, риб камъници, риб всичко, риб живот. Окей, вече сме на Without the Clear. Нека видим кой кого е тук. Врум, мадафака. 80 000 точки трябва да направим. Да, врум, мадафака. Мамата е страх.
Добре, аз те оставих напред. 10 000 ли бе? Кога ги събравя, човек? Вече са 20. О, шит, не. Нека спичага тук, аз се издреска. Издриска се върху мене. 25 000. Не nice. Прави, бе. Че малко, what? Кога ги направя, човек? Аз вече съм на 21 000. Добре, мисля тук ма би просто. Той евент съм го минал няколко пъти. Той стигаше до... почти до центъра на самия град. Или по-скоро на тая област. Това между другото, мисля, че... загубих точките. Един от най-дългите евенти, който се прави... Не знам дали един от най-дългите, но... аз си размазах колата. И буторясах това такси два пъти подред. Ле-ле-ле. Добре, така му е на мобиш, обаче финалното състезание е важно. Верно е. Там е... тук сме едно на носа. А, не е сигурно. Сега ще видиме. Тук между другото, ако си бях сложил тайм рефил... не тайм рефил, ами екшен нитрото, просто ще тя да те размажа. Е, то тук не ти трябва толкова нитро. А, сигурен да си применям и трябва човек, защото моята кола е доста по-тежка. И за да я накарам да се парзаля, ми трябва нитро. На колко точки си? 80 000. Леле, майко. What? Добре бе, защо? Като докосна мантинелата, веднага ме взима точките. Това е супер тъп. Да. Е, нищо. Пак ми взе точките. Окей. Okay. Това състезание е просто твоето. Как си изджаска? Аз не знам, не мога да направя достатъчно голям ъгъл. Защото пръсна е някаква джанка, човек. Целият екран стана в някакви пръски. Фо пръсна? Някаква джанка. Джанка? Да, какво тя. О, откъм... е, можех да направя перфектния дрифт, човек. Ще да догоня до точки, по точки. До 100 000. Точки, по точки. Аз съм на 60, между другото. Иха, 40 000 точки, ако ги направиш, ще признавам, човек. Виж, нали показва точките отстрани. О, тук взех по 10 ка на този завой. Айде. Не! Гоняте. Минус, минус 10 ка, рип. Минус. Минус, да, защото бата пак се поснах, найс. Ами аз съблъска, може да взето на всеки завой тук. Моя такова не е направен точно за дрифт. Уния дето... е. Успя да си взема точките. Ако ние не бяха наблъскали, може да да те изям. Някакъв се залепи за мене, човек. Дрифтиш нагоре, аз дрифтих надолу и стана скамазия. Добре, 90к точки. Той... Ле-ле-ле-ле, аз се разгубих, ами не знам какво. Аре, аз свърших 100... Колко точки си? 138 000. Сериозно? Да. Ще изчакам. Аз съм на предпоследния чекпоинт, така мапа не зарежда. Оооо, стана скамазия. Ле-ле-ле-ле. Предпоследния. 93 000 точки. Найс. Well, yep. Аз даже си направих personal best. Виж ми капака на какво прилича, ле-ле-ле-ле. Наистина. Добре, за сега сме колко? 2-1. Рип. Да. Окей, мисля, че е време за финално състезание. Окей, дами и господа, в момента се намираме пред финално състезание, което ще реши, или по-скоро ще потвърди моята победа. Има много... Да. Блокен не се отказва никога. Блокен не се отказва, да. Състезанието си казва Maniac or Master и нека видим кой е по-големия скамасет. Тук. Штойн! Усещаш ли как ще те победя? Усещам, че върва за тебе. Това не ми харесва. Да, да, да. Пускаме в спредина. О, айде тук на правата, човек. Те издухах просто. Виждам. Преки, че не е чак толкова голяма преднина, колкото ми се искаше. Добре, човек, къде беше това дрифт скил преди малко? Видя ли какво дрифт тренуване направих? Къде подявали те беше това дрифт тренуване? Бях се разточен върху моите красиви джанти.
Супречена си казва думата просто. Е, нема. Оооо, какво стана? Казвам си го, да. Човека! Казвам си го. Някакви хартичка се разлетяха, не знае какво стана. Какво блъсна ти лад? Само чувам как пръцкам напред, така че... Не забравя, че това е circuit race, тук времето е важно по принцип. Ей, верно бе. Ой! Това има 30 чекпоинта ли? What? Това е огромно състезание между другото. Еми, те са тия последните на Емито. Ууу, да. Мисля, че наистина са трудни евенти. What? О, това тук го мраза, човек. О, шит. Да. Ха-ха-ха! Ти след мене се наби. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Напрочо се забих в теб. Да, между другото, някой не бина. Oh, what the fuck? Ти представяш, някой дам победи. Бъди тъпата. Сме на второ и трето място. Ще бъде пълни плебей. Верно. Бре, аз вече тук се и... накривих на 1000 места. Ей, не. О, пак ли? What? Бъде, тук имам две разпределения. Да, ти точно по средата, чуваш се наляво или надясно и айде по средата. Еми... Добре, аз вече съм на втората обиколка. Между другото, той ще ми е супер тун да го изпреваря. Holy Stonics. Кво е това? Civic ли е, бе, човек? А не, Skyline-овица. Аз си знах, че трябваше да си избера моят Skyline. Да, между другото, ако беше с Skyline... Аз съм сигурен, че RX 7-та е по-скъпа от Skyline-а. Опа, виждам те. Между другото, по-малко... не, много по-скъпа. Оооо, мале! Къде се залепих? Ле-ле-ле-ле, тоя стълб изобщо не го видях. Добре, екшен камовицата не е много хубава. Шима лонли. Между другото, аз съм почти сигурен, че няма как да го настигнам то. Ой! Здравей, приятел! Ой! Опа, даже го минах. Неп, не сдълго. Не, копа не стигна, защо са го сложили това дърво там? Да. Дървете и стълбите са най-големия враг. Бата, кой го слава това дърво там, т.е. Някой Angry Developer, ей те! Що път не ти сложа дърво, баш? Абсолютно. Нека не направя те, айде. Штоинг? Ой! Тук дишаме гуми, не дишаме кислород. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Къде се забих, човек? Оооо, дрифтерион ето тук. Добре, ти все пак не си кой знае колко зад мен. О, аз съм на първо място между другото. Излезе една патрулка, внимай с нея. Може да се забиш тежко. Тежко. Аз такива проблеми нямам. Ти си взе да се забиваш в дървета. Леле, така някакви... О, шит, не. Колички работи. Айде. С малко, окей. Штоинг. Добре, аз мисля, че тук те разгубих просто. Остават ми два чекпоинта. Не. Изчакай. Е, сега идвам. Не. Айде, чакам те. Не, пръсвам газ. Те дам да фуен челадас. Мене тежи ми се лаги, човек. Аз си представям как щеш да ме биеш точно на самия край. Ле. Ще стане скамазия. За 200. Дап. Та, бихте тежко набързо. Тежко ме би, да. Тежкото бих. Дрифта си умря. Това е бавна RX 7-ца има тук. Верно. Само с 6 коня. Дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, знаете какво да направите? Препресете лайк бутона, също така не събравяйте. Не забравяйте. Къде съм ударила? Също така не забравяйте да се абонирате. Може да проверите канала на този скамас. Той ще бъде долу в описанието. И за вас ще се видим следващия път. Чао!